добре. Виж каква хубава вена имам. Да, бе. При жените няма проблем с вземането на кръв. Мъжете се пазарят. Нали? Да. Ама не усети въобще иглик. Просто браво. Сега, само да кажем добро утро, скъпи зрители. Правим си профилактични изследвания, аз и целият ми екип, колегите вече си направиха. Решихме и в ефир да ви подсетим, че профилактичните изследвания са много важни. Аз благодаря на доктор Антония Първанова, че ме подсети за това, питайки ме кога последно съм си правила. И аз не мога да се похваля, въпреки че съм правила толкова здравни теми, че съм човек с много добра здравна култура. Защо е важно да си правим профилактични изследвания и правят ли хората вече, не само когато лекар ги изпрати или когато се чувстват зле, изследвания? Интересно е, че по-младите хора повече си правят профилактични изследвания. Тези, които са на средна възраст, много често и са прекалено заети, няма време и когато настъпи проблем, тогава се започва с изследванията. Най-дискриминирани от гледна точка на достъп до профилактични изследвания и здравеопазване са младите мъже на възраст около 20 до 50 години. Да, защото жените заради раждане, заради... Илка, до 50 години са млади мъжете. Да. Чули? От 20 до 50 са млади. Да. Късно е! И изключително е важно да си направим профилактични изследвания, особено след възрастта 40 трябва да се правят и туморни маркери и при жени, и при мъже. Нещо, което е много, ние днес правим и такива туморни маркери, научета ни за рак на простата, при нас за... За гърда, яйчници и матка. Рак на шийката на матка. Страхотно е това, наистина, скъпи зрители, а сега показваме и че в ефир... Показваме ние в ефир това, което правим, но факт е, че доста лаборатории вече предлагат тази прекрасна услуга. Майки, да речем, с деца или хора, които са болни и са вкъщи, могат в дома им да отидат лаборанти и да вземат кръв, както и много отрано работещи хора, както пък сме ние с колегите. Така че страхотно е, не пропускайте, много важно нещо е профилактичните изследвания. Ние се опитваме да се адаптираме, може и на място, дори сме предоставили и работна среда на територията на медицинския център, така че хората могат да дойдат да работят, тези младите, нали, онлайн. И да си правят изследвания. Но в случая Medical Office. И да си правят изследвания. За майките може да се погрижим за децата, а те съответно да си направят изследвания или процедури. Това е много важно. Но най-важно всичко е, много лошо. Грижете се за здравето си. Да. Защото по данни на СЗО до 2030 година всеки четвърти ще се срещне с рак. Така че, добре, моля ви, оптимистично на финал все пак. Оптимистичното е, ако се грижите за себе си, рака е лечимо заболяване. Точно така, и си правете профилактични заболявания. Много благодаря. Аз се връщам към панела, където днес ще бъде много забавно. Имаме си и нова компания. Борис Бъндев е при нас. Здрасти!